Кира е един от първите герои, с които се запознаваме в Булок и първият, който отпада от целия проект още в първия епизод на анимето. Но днес ще предположим какво би станало, ако той не беше елиминиран и също как биха се развили останалите герои около него. Аз съм Ичис и добре дошли в първото видео от поредицата Булок теории, като искам само да кажа, че тази теория е развита от мен и е според моята лична преценка, а също и да предупредя, че видеото най-вероятно ще съдържа някакви леки спойлери от мангата. А сега, настанете се удобно, вземете си нещо за хапване и нека да започваме. Както знаем, Кира е един от 300 избрани нападатели за проекта на Его Джинпачи и първият герой, който се запознава с нашия протагонист Исаги. Той е определен като бижуто на японския футбол и вече е селектиран за националния отбор до 18 години. Кира е отборен играч и се противопоставя на Его и на неговата програма до последно, но решава да участва само за да разбие неговата философия за перфектният егоист нападател. Кира все още няма свое собствено изградено его. И така започваме с играта на гоненица при отбор Z, където логично Кира е с най-висок ранг от всички. Но тук бива елиминиран Игагури, а Кира остава и така се формира отбор Z в първата селекция. Кира все още държи на своята философия за отборната игра и именно благодарение на това успява да обедини отбора чрез своите лидерски умения. Последиците от това обаче са бавното развитие на герои като Исаги, Бачера, Чигири, Кунигами и други. Въпреки лидерските умения на Кира, отбор Z губи първия си матч срещу отбор X и съответно Баро, но успява да спечели срещу отборите Y и W. При последния си матч от първата селекция, когато отбор Z играе срещу отбор V, съответно и срещу Наги, Рео и Зантецу, Исаги все още не е открил егото си, като това влияе и на Наги, който не е заинтересован от неговата игра и така той също не събужда егото си в този матч. Все пак матча за отбор Z е обречен и те губят. Въпреки това остават втория най-добър отбор в първата селекция след отбор V, а техният голмайстор става Кира вместо Кунигами. При такъв развой на събитията се насочваме към втората селекция и избирането на отбори. Както казах по-рано, поради това, че Наги няма интерес към Исаги и неговия футбол, той не се присъединява към него и Бачера. На мястото на Наги е Кира и формира отбор с Бачера и Исаги, докато Наги си остава с Рео и Зантецу. При първия си матч отбора на Исаги, както в мангата, пак се изправя срещу този на Рин. В този матч Кира се отличава с един гол, като асистенцията е на Исаги, който виждайки Рин преосмисля цялата си философия за играта до сега и започва своето истинско развитие. В крайна сметка матчът завършва 5-2 в полза на отбора на Рин. Вторият гол срещу Рин е вкаран благодарение на индивидуалния дрибъл и умения на Бачера, поради което той е избран да се присъедини към неговия отбор. Но ти можеш да се присъединиш към нашия Булок отбор, като се абонираш за канала с камбанката за още такива видеа. Кира и Исаги остават двамата и се срещат с Баро и Нарухая за матч 2 срещу 2. Въпреки самостоятелните усилия на Баро и поради безполезността на Нарухая, матчът завършва 5-2 в полза на Кира и Исаги. Така те взимат Баро и продължават напред, където се изправят срещу Кунигами, Чигири и Киора Джин. В този матч Исаги започва да диктува цялата игра на своя отбор, докато Кира осъзнава, че с неговата философия за отборната игра няма как да стигне много далеч сред всички тези егоисти. Исаги използва Кира само за да комбинира с него и да вкарва своите собствени голове. При това положение Баро започва своята вражда с Исаги, която им помага да спечелят и този матч. Чигири е взет от отбора на Исаги, а Кира е много объркан, като той вече е едно парче от пъзела на Исаги. При последния матч от втората селекция Кира и Исаги отново се срещат с отбора на Рин. Обаче в този матч, поради грешките на Кира и съкрушеното му его, неговия отбор губи матча. Рин, както в анимето, избира Исаги, а Кира, Баро и Чигири трябва да играят отново. В следващите матчове обаче Кира не успява да се съвземе и всичко около него рухва. Не може да овладее Баро, а Чигири се противопоставя на неговите планове. Техният отбор се разпада и така Кира бива елиминиран във втората селекция, но открива втори шанс в Wildcard проекта, който е за всички елиминирани от Булок. Само тук малко да вметна, че при това развитие Кунигами не е в Wildcard и успява да преодолее втората селекция. Именно този втори шанс за Кира е оползотворен и той успява да се върне, но е вече напълно променен. Благодарение на Wildcard той захвърля философията си за отборната игра и вече е типичният егоист, създаден от него, за да се включи в Нео Егоист лигата. Така Кира получава подобно развитие като на Кунигами в мангата и се присъединява към отбора на Бастард. Но поради това, че вече мисли само за себе си, в лигата успява да вкара едва един гол и не е в фокуса на вниманието. След края той получава оферта от европейски клуб, която приема, тъй като его му е казало, че вече не му е нужен. И това е от тази теория за сега. Надявам се да чуя какво мислите
и вие долу в коментарите, както и да предлагате други теории, които можем да развием в бъдещи клипове. Това беше всичко от мен и до следващия клип.